генералче. Сомове. Един върху друг. Да, по 20, един 40. Кажем. Кажи му на моряка отдавник съм аз. Деца предно отворен за лодката. Абе. А? Виж троли, какво ти изпраща. Напречна мавличка, дай ми. Ще беле ми, ще ти дам и на теб. Мафла борбец. Троли беге. Абе, ма щел да се отдави той. Нали? Как хубаво мириш та вафличка. Цяла седмица ги ядем. Ти сега пожелаваш ли? Не пожелавам. Аз за детето единствено. Единствено? Еми да, за троли ли да ми е мъчно като е откачен. За него не. Да. Ще ми спори той за лодки, за чудеси. А па за Сомова път да не говорим. Ама на тролят разбира, на тролинг, на влачене, разбира. Нали го фалил на вече? Фанал 3 риби за един ден, голяма работа. И тук ръцете ми се бяха. Помните колко фанал? И аз фанах 3 и 2 удара. Сега, верно, че не беха големи, ама... Ръцете ми се бяха. И аз си покажи лаката. Покажи. Ей, гледай. Мога да го дигна подолу. Дигни го, бе. Подолу се, не мога. Това всичко от риба. Исках да ти видят разликата. Ме скара. Не само. Абе. Много въже, вземи се душ. Да не ме дръбне зома. Сега служихме, какво беше целенасочен троник. Да. Вече няма експерименти. Но сега тия воблери, уния воблери, сега биячки. Вчера така на Кроки му викам, писна ми да сменям, слагам си биячките. Тук няма никой, сега няма кой да види. Да. И тук по-такова, че тия... Ама отдолу има и други. Няма. Той Кроки ми вика гора. Кога е залело язовира, било гора. Само тук. Няма на сонара, няма кьорово да е. И вчера на това место точно, не на това, аз спор на това, ма за клипа е това. Сложих си биячката, бум! Еба си удар. Кроки сложи и той, нямаше една минута и на него му сгъва. Айде обръщай пак, таман тръгнахме да излизаме. Върти като малумен. Важното, че тая година аз добре се открих. Миналата година бех капо. А сега даже и бела риба фанах. Кой е фанал? В началото фанаха 2-3. Аз пък като тръгнах насам. Какво? На троли в форума му пише, че имам контра да му дам. За двата сома по 20 кг ми дадах контра. Не, до вътре. Ама с валат не се излиза. С валат не се излиза, да. Капо де лукс. Ни клъване, ни изторване. Майка, че кажеш още нещо. Ние само за троли говорих. Не ми се говори. Цигарите ми свършиха 140 кг. Ами 2 часа. За още 10 дена цигари имат, свършиха. Това е вадене. Мен добре, че ми се откачат на 15-та минутата. Имам още 2 кутии. Тролка, обясни ми какъв... Не Маницвета. Маницвета разбрах го, че ме базика. Редхед, медхед.
глупости на търкалет. Глупости, ама щехме да се избием за този тигър. Сега. Нема да говориш така, снимам бе. Не бати как... Се избиеме. Се избиеш. Като на кавърмател да е. Че аз да запалим тази вафла ми пресъдна. Кафенце. Кафенце, май, дигам кръв и че удари сон и че сближим границата. Ще има оставка. За кой да кажем? За Панцера. Мъчно ми е, брат ми, за тебе. Виж там зато нещо уреди ме. Моля те. Ако не, некоя по-стара. Опа, да, прави. Още натам и дръж още натам. Сега вече мога да е сон. Преди малко закачих един камик, сега дърво. По-добре съм от върхара, оня вади тенджери по време на клип, на снимки. Аз ако извади... удари. Това е сон. Трябва да вадим. Спирам това.